нелеп. Щом сме в Тебе, ни даваме плод. Ти, Исусе, ни даваш утеха. Ти ни даваш слова за живот. И макар, че пътят ни нелеп, щом сме в Тебе, ни даваме плод. Щом сме в Тебе, ни даваме плод. Добро утро! Христос възкресе! Слава на Бога! Ще благославям Господа на всяко време. Похвала към Него ще бъде винаги в устата ми. С Господа ще се хвали душата ми. Смирените ще чуят това и ще се зарадват. Величайте Господа с мен и заедно нека възвеличим името Му. Потърси Господа и Той ме послуша и от всичките ми страхове ме избави. Амин. Боже, благодарим Ти за този ден на хваление, благодарност, на поклонение, на почивка и изпълване с Твоята благодат, която и всеки един ден е на наше разположение чрез Исус Христос, чрез Святия Ти Дух. Благодарим Ти сега за това общение, благослови всички, от най-възрастните до най-малките, и Ти работи в сърцата ни, освети това събрание, нека то да бъде жертва, хвала пред Тебе. Триедини Боже, Отче, Сине и Святи Душе. Амин. Чака и се моли за този ден. Чакаме да дойде скоро в Иерусалим. Твоята невяста чака и се моли за този ден. Иешуа, Иешуа, чакаме да дойде скоро в Иерусалим. Твоята невяста чака и се моли за този ден. Чакаме да дойде скоро в Иерусалим. Твоята невяста чака и се моли за този ден.
Дойдете да запеем на Господа, да възкликнем към спасителната ни канара, да застанем пред Него със славословие, с псалми да възкликнем към Него. Дойдете да си поклоним и да припаднем, да коленичим пред Господа, нашият Създател, защото Той е наш Бог и ние сме люди над пазбищите Му и овци на ръката Му. Бог да се смили за нас и да ни благослови, да възсияе с лицето си над нас, за да се познае на земята Твоя път, във всичките народи спасението Ти. Бог ще ни благослови и от Него ще се боят всички земни краища. Алилуя, Исус победител си, алилуя, ни Тебе прославяме, царете си цар. Алилуя, Исус победител си, алилуя, ни Тебе прославяме, царете си цар. Възкръсна с мощ, смъртта побеждавайки, разкъсал оковите на силите адови и царува вовек. Възкръсна с мощ, смъртта побеждавайки, разкъсал оковите на силите адови и царува вовек. Алилуя, благодариме Ти, алилуя, ни Тебе прославяме, всякъде властен си Ти. Алилуя, благодариме Ти, алилуя, ни Тебе прославяме, всякъде властен си Ти. Възкръсна с мощ, смъртта побеждавайки, разкъсал оковите на силите адови и царува вовек. Възкръсна с мощ, смъртта побеждавайки, разкъсал оковите на силите адови и царува вовек. И царува вовек. Пейте на Господа нова песен, защото Той извърши чудесни дела. Неговата десница и Неговата света мишца му спечелиха победа. Господ изяви спасението си, откри правдата си пред народите, спомни милостта си и верността си към Израилевия дом. Всичките земни краища видяха спасението, извършено от нашия Бог. Възкликнете към Господа, всички земи, запейте и радвайте се. Да, пейте хваления. Славословете Господа с арфа и с глас на псалмопеяние, с тръби и с глас на рог. Радостно викайте пред царя Господа. Нека бучи морето и всичко, що има в него, вселената и онези, които живеят в нея. Реките нека ръкопляскат. Нека се радват заедно и хълмите пред Господа, защото иде да съди земята. Ще съди вселената с правда и племената с правота. Амин. Бог е вложил тази песен в нас сега.
работни дни. Бог превърна в празник нашите сълзи, своята свята нежност той ни утеши. Той понесе нашето бреме и това нашия велик и силен цар. Бог изпълни с радост нашите сърца, той изтри скръвта от нашите лица. Чрез кръвта си той ни подари живот и ни свърза в един народ. Пепелта ще цъфнат пролетни цветя, извори ще бликнат в пустинята. Планините ще извикат с мощен глас, радвайте се днес, Бог е сред нас. Евангелие от Йоанна, 20 глава, 24 до 28 стих. А Тома, един от 12-те, наречен Близнак, не беше с тях, когато бе идвал Исус. Затова другите ученици му казаха: видяхме Господа. А той им отвърна: ако не видя на ръцете му раните от гвоздеите и не сложа пръста си в раните от гвоздеите и не сложа ръката си в ребрата му, няма да повярвам. И след 8 дни учениците му пак бяха вътре и Тома беше с тях. Исус дойде, когато вратата беше заключена, застана на средата и каза: мир вам. Тогава каза на Тома: дай си пръста тук и виж ръцете ми, и дай ръката си и сложи я в ребрата ми. И не бъди невярващ, а вярващ. Тома в отговор му отговори: Господ мой и Бог мой. Исус му каза: понеже ми видя, Тома, ти повярва. Блажени онези, които без да видят са повярвали. Амин. Това е събитието на днешния ден, след Светлата седмица, след Христовото възкресение. Дойде и студения душ на съмнението. Няма как да не дойде, след като става въпрос за такова невероятно чудо, каквото е възкресението на един мъртвец. И ние разбираме апостолите, не само Тома се усъмни, и другите се усъмниха. Съмнението не е нещо, което е нередно, то е нормално състояние на човека, но то е едно преходно състояние. Човек не бива да остава дълго в съмнението, а трябва да излезе от него. Той е като стълбището на един блок, представете си. Там никой не живее, но без него не може. Без него не може да влезеш в къщи. Трябва да има такова нещо. Не, че е нормално да сме в съмнение, но това е една от особеностите на нашата природа. Не е въпросът дали сме изпаднали в съмнение, а колко време ще останем в него. Това е нещо, което бързо трябва да преодолеем. Нещо като болестта. Не е нормално човек да е болен. Нормално е, но не е хубаво. И затова всички гледаме да излезем колкото може по-бързо от болестта. Има хора, които някакси обичат да са болни, защото може да се поглезят, може да им угодят техните близки, държавата да им плати нещо. И така да си карат един доста. Но нормално е човек да купне, да е здрав и да работи, да прави нещо полезно. Това е естественото състояние. И за християните е така. Може би има хора, които се съмняват в нещо,
апостол Юда казва: а към едни, които са в съмнение, бивайте милостиви. Тоест съмнението е нещо като недъг. Милостиви сме към човека, който е болен, който е сляп, който е куц. И съмнението е нещо такова. То е дефект, то е ненормално. Пророк Илия видя, че неговия народ се съмнява. На Ваал ли да служи, на Йехова ли да служи? И на Кармил им поставя ребром въпроса: до кога ще се колебаете между две мнения? Ако Йехова е Бог, следвайте него. Ако Ваал е Бог, него следвайте. И тогава всички хората се чудеха какво да кажат. Трябваше да се случи едно необяснимо свръхестествено чудо, за да изберат тези хора правия път, да кажат: Йехова, той е Бог, и да приключат с колебанието. Така че днешният ден е едно напомнене ние да, ако изпаднем в съмнение, бързо да бягаме от това. Не е нищо необичайно, не е нищо фатално, но ако останем там, тогава е лошо. То е нещо, в което не бива да бъдем. И Бог да ни даде вяра, защото виждаме как Тома се избави от съмнението си, като Исус го избави от съмнението. Апостолите сигурно 8 дена му набиваха в главата: бе, Тома, какъв човек си? Казахме, видяхме, жив е, яде с нас. Той не. Защото 8 дена минаха, откак, представете си 8 дена да се съмняваш и да те мъчат, да те убедят ти да се инатиш. Само Исус можеше да го избави. И той побърза да дойде и да... Така че Тома да каже: Господ мой, Бог мой. Бог да ни благославя, да ни води. Нека да се изправим, да се молим. Господи, благодарим Ти за Твоето Слово, което ни наставлява, което ни получава, за всички начини, по които Ти ни се изявяваш, по които ни даваш своята божествена благодат. Благодарим Ти за всички обстоятелства, в които изпадаме и които ни напомнят, че сме Твое творение и че дължим на Тебе поклонение, покорство на Твоите правила. Молим Те да ни простиш греховете, да ни очистиш от всичко това, което ни опетнява, което Ти не харесваш в нас. Освети ни, Боже, и дай на всеки един онази вътрешна чистота, която да ни даде дразновение, да пристъпваме към Твоя престол. Молим Те, благослови всеки един от нас. Помогни на всеки, който има различни проблеми, болести, немощи. Молим Те за нашите болни брати и сестри, за които ходатайстваме отдавна и вярваме, че Ти не си ги забравил. Молим Те за тези измежду нас, които се чувстват зле сега. Докосни ги, така че да си отидат ободрени, укрепени, а здравето, което даваш, да използваме за служение в Твоето дело. Моля се, Боже, благослови семействата ни, опази ни от духа на времето, който е дух на разделение, на отчуждение, на материализъм. Молим Те, давай Твоето здраво присъствие в душите и сърцата ни, превръщай домовете ни в домашна църква, където Ти владееш и част от Твоето царство. Моля се, укрепи църквата си в нейните разновидности и дай на всяко едно общество, малко или голямо, Твоята благодат, която да го води и това да бъде решаващата сила в всяко едно събрание. Моля се,
укрепи народа ни, Боже, дай повече познание за Тебе. Молим Те за мир на земята, за тези ужасни неща, които чуваме. Ти да усмиряваш и да даваш мир в човешките сърца, да благословиш всички, от които зависи много благоденствието, благополучието на хората и най-вече да даваш повече познания за Тебе, Отче, да довеждаш на покаяние души, които се лутат в този свят и не знаят кой път да поемат. Моля се, благослови ни и бъди с нас сега, благослови това служение, освети го и нека то да бъде още една крачка за нас към Твоето царство, към освещението, без което няма да видим лицето Ти. Заради Исус, нашия Спасител и Господ, молим това с благодарност да бъде хвала и чест на Тебе. Амин. Скъпи братя и сестри, днес виждате, че имаме много гости. Нашия град е много изолиран и много рядко идват гости тук. Обаче днес имаме в изобилие. Като има, като няма. Добре са дошли всички, които ние приветстваме днес. Ще ви информирам, че Българска християнска баптистка църква имаше работна среща тук в нашия регион и днес ги поканих да присъстват в нашето богослужение. Те бяха така добри да откликнат, за което дълбоко съм благодарен и това ще остане един хубав ден в нашата история. Тази църква е оглавявана от епископ Иван Вълков, мой стар приятел. Заедно сме служили едно време. Поостаряхме. Той е пълен с енергия, с сила и много други служители има от църквите, но за това ще помоля брат Сашо да дойде да ги представи, защото той по-добре ще го направи, а ние да се радваме на присъствието им. Слава на Бога, скъпи братя и сестри! Христос възкресе! Слава на Бога! Нека Неговото име, Неговото присъствие да ни освети чрез Святия Дух и този поздрав да се издига Христос възкресе не само до Петдесятница, както е в добрия смисъл на думата традицията на Църквата Христова, но да продължи до идването на нашия Господ Исус Христос, когато ще го видим в слава, когато ще дойде в облаците с ангели, с херовими, при гласна тръба. Нека наистина тази жива надежда да ни държи. Наистина благодарни сме, че сме сред вас с моите братя, с които служим. Сега те ще ви послужат с песни, с хваление, с кратко слово. Първо ще бъдат песните, след това презвитер Йордан Пиянски. Него лично го познавам някъде от 2001 година. Трябва да ви кажа, че аз лично съм се учил от него на молитва. Той е един човек, който стои пред Бога от ранни часове и един от тези, които започнаха това служение първи, сутрешна роса в нашата църква, 7 часа, всяка сутрин, чрез интернет, чрез онлайн сме на молитва. Така че заповядайте сега групата за хваление. Микрофони ще ви трябват ли?
бе се родил.
Мир вам, скъпа църква, святи Божии свети. Дружески привет от БХБЦ Свети Павел София и от другите църкви от вероизповеданието ни БХБЦ. Дружески съвет към църква Дружба. И много се радвам, че бяхме посрещнати и вие оправдавате своето име Дружба. Аз съм от соцвремето, от две времена съм имал щастието да живея и тогава много често кантеше това вечна дружба. Този квартал явно е кръстен именно на тази дружба, но тази дружба се оказа не чак толкова вечна, дори не и дълговечна, а съвсем временна. Но, дружбата, която установяваме сега тук на земята, тя ще продължи наистина вечно. Така че оправдавайте и занапред и така дружески посрещайте всички Божии светии, вашата църква Дружба. Исаия 53.1. Кой е повярвал известието ни и на кого се е открила мишцата Господня? Естествено ви продължава така в мисълта да продължим да четем цялата глава 53-та. Тя е знаменита, тя е удивителна, тя е зашеметяваща глава, този текст. И написаното е толкова впечатляващо там, всичко нататък, че първи стих като че остава в сянка. Затова позволете да му обърна внимание, поне за кратко. В него са събрани също така много духовни богатства. Кой е повярвал известието ни и на кого се открила мишцата Господня? Питах се защо съм избрал този текст. По-късно разбрах, че е Томина неделя и веднага с моя богословско-аналитичен понякога хитър ум си каза, има връзка, ето мишцата. Какво е мишцата? Какво се яви на Тома или по какъв начин беше изявена истината на Тома? Чрез мишцата. Мишцата Господня. На Господ ръката. Тази ръка, която символизира сила. Случая беше прободена обаче. Много интересна връзка, но вече като го свързахме с Томина неделя, да продължим по текста, който ви бях подготвил за следващите 10 минути. Ще опитаме да отговорим на трите въпроса, които изникват, когато прочитаме този кратък текст. Без много обяснения, с по един-два стиха, които ясно им отговарят. Първо, кой е този, който очевидно не е повярвал известието? Също не е много ясно какво е това известие. Малко така в полето идва този стих, така в повествованието на Исаия. Защо не са го повярвали? Римляни 10 глава 16 стих в Новия Завет ни изяснява част. Но не всички послушаха благовестието, защото Исаия казва, Господи, кой от нас е повярвал на онова, което сме чули? Значи известието е благовестието. Кой от нас е повярвал известието? Известието е благовестието, чрез което първо се спасяваме. Знаете какво е благата вест, чрез нея ние дойдохме до жива вяра в Христос и се спасихме душите, но също така не само от Адам, но и от нашата немощ не избавя благовестието. Това е блага вест, която ни решава проблема с нашата също така немощ и естествено, морално, духовно и всякакво безсилие. Има едно решение, с което завършвам тази част, първи въпрос. Повечето хора не искат да приложат в живота си. Решението е Римляни 10.17, следващия стих. И така, вярването е от слушане, а слушането от Христовото Слово. Тоест, четенето на Библията е това, което решава проблема и на Тома. Той, ако си беше чел Библията, повечето, щеше да знае и нямаше да се съмнява цели 8 дена, както говорихме там, презвитър на албански. Да, вярването от слушане, а слушането от Христовото Слово. Кое е известието? Кой не го е повярвал? Милиардите, очевидно. Какво обаче е мишцата Господня? Мишца, малко старинна дума, но повечето хора ще я свързват с мускул, мишца и така е. Тази еврейска дума значи най-често предмишница, но е символ на власт, на военна сила
и като цяло на нещо, което хората употребяват, за да реализират някакви свои планове. Военни, дори така чисто битови. Имаш сила, способност да изпълниш нещо. Исаия 52.10 говори за мишца. Господ запредна святата си мишца пред всички народи и всички земни краища ще видят спасението от нашия Бог. Ето, значи тази мишца Божия, Божията сила е включена, за да реши проблема на човечеството, което трябва да бъде спасено. Той запрята ръкави и прилага своята могъща сила, за да спаси човека. Как? Римляни 1.16. Не се срамувам от благовестието Христово. То е Божия сила за спасение на всеки, който вярва. Първо на юдейна, после на езичника. Благовестието, тази могъща сила, словото на спасението ни, което ни спасява. Първо Коринтияни 1.24 говори в този дух. Но за самите призвани, и юдеи, и гърци, Христос е Божия сила и Божия премъдрост. Повечето тук знаем изключителната тъждественост и взаимосвързаност между Божието Слово и Исус Христос, който всъщност е Божието Слово. Христос Спасителя, Словото Божие, писано или въплатено. То спасява, то е мощната Божия сила за спасение. Както и Тома беше спасен чрез Христос и чрез Словото, което първо беше обучаван, след това то се реализира и очите му го видяха, дори ръцете му го. Щяха да го попипат, ама не е писано, че дори го пипна. Той падна пред него и каза: Господ мой и Бог мой. Озари го светлината, съмненията отстъпиха. Има и нещо за вярващи с по-голям стаж. Ефесяни 1.19. Колко превъзходно велика е силата му към нас, вярващите. Сила, която е според действането на могъщата негова мощ. Не само да ни спаси, но както преди малко казах, да ни избави от всичките ни немощи. Те са безкрайно много. Само който не се е опитал да свърши нещо като хората, не е разбрал колко е зле. Поне за себе си говорим. Не като хората, като Бога. Като хората можем. И трети въпрос. Наблюдавам часовника. Спокойно. Как се открива мишцата Господня? Видяхме проблема, видяхме коя е тя, как се открива, защото на кого се открила? Матей 11.25. В онова време Исус проговори, казвайки: Благодаря ти, Отче, Господи на небето и земята, за това, че си утаил това от мъдрите и разумните, а си го открил на младенците. Кое? Благата вест. Кое? Мишцата Господна. Кое? Силата Божия. От кого е утаил? Тия, които са силни. В кавички, без кавички, кой както иска. Те са си силни. Какво да решаваш проблем на човек, който не мисли, че го има? Открил го е на младенците. Младенците са слабички, най-често знаят това. Понякога се мислят, че не са, ама са. Възрастните обаче, те най-често не знаят това, макар да са точно толкова слабички. И там е проблема на тези мъдрите, тези разумните, тези големите, тези силните, тези способните. Нямат нужда от Бога. Добре, останете си така. С волт и половина цяла година. Римляни 1.17. Защото в Него се открива правдата. Кое е Него? Мишцата Господна, благовестието. В благовестието се открива правдата, която е от Бога чрез вяра към вяра. Както е писано, праведният чрез вяра ще живее. Каква вяра? Вяра в Бога. Вяра, че Бог ще сподели своята могъща сила да изпълни всяка Негова воля. Ако я знаеш и ако искаш да изпълниш, разбира се. А тя се разбира най-вече чрез Писанието, чрез Библията. И накрая. Всъщност минахме трите въпроса, но има един, както често каза, бонус въпрос. Бонус. Ето, има и бонус, четвърти. Какво лично ме засяга това? Темата е много пространна за Божията мишца, за благовестието, за спасението. Разбира се, цялата Библия говори за това.
Не може да се разкрие за 10 на минути, но много ме засяга. Мен лично много ме засяга. Предполагам, че всеки от вас. Дано това казаното, пак казвам, като леко провокационно за продължаване на размислите, да ме провокира да продължа да търся, да се ровя, да изследвам, да търся какво е това благовестието, което не само ме спасява за вечността, но ме спасява и на земята от моите безкрайно много немощи. Ще ни реши проблема, ако преценим, че го имаме. И ако потърсим помощ само там, където ще я получим. Мишцата Господна, Божията сила, тя се дава на този, който я търси, който иска, който копнее за нея. Мишцата Господна се открива на вас, слабите. Повече тук. Бъдете благословени. Бях привилегирован и щастлив да съм тук, на тази висока трибуна пред вас. А вие продължавайте все така в Божия дух и ще успеете. Амин. Знаете ли, че ние живеем на тази земя и всяка сутрин се движим и се събуждаме за живи и здрави единствено поради милостта Божия? Знаете ли, че ние нищо не заслужаваме да получим от това, което имаме? Единствено е само поради милостта Божия. Знаете ли, че ние всички заслужаваме смърт? Но поради милостта Божия имаме вечен живот. Амин. И ще спеем една песен, която точно за това говори. За милостта Божия, благодарение на която ние имаме всичко. Сутрин събудиш се и казваш: Господи, жив съм поради Твоята милост. Стигна до църква да казваш: Господи, жив съм, че съм, благодарен съм, защото съм тук поради Твоята милост. Сутрин се наливаш чай или кафе и имаш хляб и една филия и да намажеш сирене или да сложиш, или да намажеш масло и казваш: Господи, това е Твоята милост. Един прост такъв пример от моя личен живот. То сигурно и за вас въжи. Когато Бог ви дава нещо, получавате отговор на молитва, изцеление или нова работа, или каквото и да е, как се чувствате? Прекрасно, окей. Какви чувствате на вас? Бог обърна внимание към вас. Чувствате ли се, че сте привилегировани, особени, защото специални? Бог към вас обърна специално внимание. И видите как гледате. Това е защото. Защо Бог ви даде точно това сега? Това изцеление или тази работа? Защо? Защото сте много добри. Защото сте много добри християни. Защото ходите в неделя на църква. Защото пеете, защото проповядвате, защото участвате. Защо? Заради нищо от това. Заради милостта Божия. Амин? И когато Бог дава нещо, трябва да предизвика това в нас. Не е гордост, че аз съм толкова важен. А едно смирение, долу, в земята. Господи, аз не съм достоен да получа. Ти да даде. Това е милостта Божия. Затова ще изпеем тази песен. Погибел ме спаси, милостта Ти, Господи, прежитейските беди, Тя ме води и крепи, и това, че жив съм аз, служа и Те хваля днес. Това е милост Божия, това е милост Божия. И това, че жив съм аз, служа и Те
Това е Александър Халпачи. Често си викаме Адаши с него, защото сме такива. С него също се познаваме, 2001 година се запознахме. Тогава беше студент в България, понеже той е родом от Молдова. И заедно с още няколко момчета в църквата, брат Иван така ги беше призвал и подготвяше за служение. И се чудех тези млади хора какво ще излезе от тях. Просто ги гледах, весели, пълни с енергия, но не знаех какво ще произлезе от тях. Не след дълго, наистина, те се посветиха на Бога, още преди това, но Бог ги призова за служение и заедно през всички тези години сме били по лагери, евангелизации, навсякъде сме служили заедно и наистина се радвам, че за мене са млади хора, те са по-млади от мен. Отдават живота си без клишета, с всичките си сили служат на нашия народ, дори на моменти извън България, и в Турция, и в Германия, и в други страни. Обичам ги наистина и се радвам, че сме заедно в служение, заедно с семействата си. През какви ли неща сме минавали, но най-прекрасното е, когато души се покайват, обръщат се към Бога, именно чрез тези млади хора. Данчо му казваме ние. Той служи в югозападния регион. Той е родом от едно село до Дупница. Скоро приключи великденското служение. Училища, детски градини, старчески домове, затвори. Обхождат с един неголям екип. Ден и нощ това е немалък труд, но много благословен от Бога. Така че радвам се, че сме заедно тук с тях. Нека Бог да ни благослови във всичко, което правим за Негова слава. Заповядай, Сашо. Църква Дружба, Христос Воскресе! Трябва да ви кажа, че за първ път срещам църква с такова име. Слушал съм много църкви, както каза Александър, посещавал съм много църкви. Църкви Благовестие, църкви Витил, църкви Витание, църкви Голгота, църкви Възраждане, но църква Дружба не съм. Така че за първи път присъствам. Има и Васан, има всякакви, но църква Дружба не. Това е хубаво название. Искам да ви оставя едно пожелание от посланието на апостол Павел към филипяните. Много обичам посланието на апостол Павел. Те са голяма част от Новия Завет, 13 на брой. Съветвам ми ги да четете. Те са изпълнени с всякакви практически насоки на живота. За разлика от Тома, който е нямал възможност да чете посланията на апостол Павел, ние имаме възможност. Но най-интересно, често сме в ролята на Тома. Брат Данчо каза и преди това брат Данил също прочете за Тома, че той нямал тези текстове да ги чете новозаветни, но той нямал и посланията на Павел. Ние ги имаме. Знаете ли, ние, християните в 21 век, сме по-благословени от тези в ранната църква. Те нямаха посланията, ние ги имаме. Те нямаха насоки за практически живот, ние имаме. Но най-интересното е, че мислите ли, че ние сме по-духовни от тези, които бяха в ранната църква, които нямаха посланията на апостол Павел? Би трябвало да сме, защото имаме всичко необходимо. Петър каза, вие имате всичко необходимо за благочестив живот. И имаме го, но често не се случва. И така четем от Филипяни 1 глава, от стих 3. Вижте какво казва той за църквата в Филипи. Много бих ви пожелал някой ден някой да се моли с такава молитва за църква Дружба в град Русе. Благодаря на моя Бог всеки път, когато си спомням за вас, църква Дружба.
Винаги във всяка моя молитва, като се моля за всички вас с радост. За вашето участие в делото на благовестието от първия ден дори до сега. Като съм уверен, казва той, именно в това, че този, който е започнал добро дело във вас, ще го усъвършенства до деня на Исуса Христа. Стих 8. Защото Бог ми е свидетел как милея за всички вас с милосърдието и Исус Христово. И трите последни стиха, на които искам да сложа ударение. И за това се моля, любовта ви да бъде все повече и повече изобилно просветена и всячески проницателна, за да можете да различавате доброто, да бъдете искрени и безупречни до деня на Христа, изпълнени с плодовете на правдата, които са чрез Исуса Христа, за слава и хвала на Бога. Амин. Знаем, че ви зададе 3 въпроса, един даде бонус, а аз ще ви оставя 3 думи в пожелание от този текст. От тези 3 последни стиха, които прочетахме. Първата дума е думата ръст. Павел казва, любовта ви все повече и повече да бъде изобилна, просветена е българския превод. Но оригиналният гръцки превод казва да изобилва в смисъл да расте в познание, да се обогатява. Тоест вие да растете и се обогатявате. Ако един християнин няма ръст, не расте, какво се случва с него? Ако едно бебе не расте, не набира килограми, какво се случва с него? Аз имам, Бог ми подари 2 деца. Единият син, тук съм с моята съпруга и моят син и Марк също тук. Той се роди така доста малко бебе, само 4 кг и половина. Не беше толкова тежко бебе, 4 кг и половина. Но най-интересното беше, ние се зарадахме, че Бог ни подари такова бебе, но най-интересното е, че всеки месец той набираше почти по 1 кг. И аз се чудя, какво се случва тук? Ако така ще стигне до 20, какво ще се случи? Ако всеки месец по 1 кг, но нас това не радва. Когато носим бебето при лекарката, тя го мери и казва, 700 грама, 300 грама. И казвам, расте. Значи всичко е наред. Че расте бебето. Също важи за един християнин. Колко често си премервате на теглото, на духовните визни, да видите растете или не? Има ли разлика между вашето християнство днес или вашето състояние днес и преди 20 години? Или преди 10, или преди 5, или преди 1. Ако няма разлика, стоим се на едно място. Тъпшим се на едно място. Затова Павел казва, любовта ви да изобилва в смисъл да се обогатява. И думата, която употребява той тук, означава да се разширява, да расте повече. И тук той употребява още 2 думи интересни. Повече и повече и повече. Няма край. Познанията на Бога нямат край. Те се разширяват и повече, и повече, и повече. Втората дума, която искам да ви оставя в пожелание, е думата познание. Първата е дума ръст. Тя е важна. Важно да растем като християни. Втората дума е думата познание. Той казва следното: да различавате доброто, което буквално означава да изпитвате, да проверявате, да изследвате и да познавате. Тоест, думата познание е в смисъл познание на това какво е добро и какво е зло. Знаете ли вие какво е добро за вас като християни, за да може духовно да израствате? Знаем, но не го правим. Ние християните, за разлика от хората в света, имаме един проблем. Ние всичко знаем, но не го живеем. Ние много добре знаем. Ние можем да цитираме текста от Писанието, но когато стане въпрос за реална ситуация, да различиш кое трябва да направиш, а кое не, кое е зло, а кое е добро, това ще доведе ли до добро? Колко често ние различаваме доброто за мен в този живот? Павел се моли, казва да растете, да изобилствате, любовта ви да расте повече и повече. След това казва да познавате какво е доброто, какво е злото. И третата думичка, която ви оставам също пожелание, е думата плод. Той казва да бъдете изпълнени с плодовете на правдата. И думата изпълнени е една много интересна гръцка думичка, е думичка плероо, не знам дали ще я запомните, но тя буквално означава препълва през край. Тоест една чаша, когато наливаш вода и почва да излива, отвън да излиза. Това е значи изпълнени с плодове на правдата. На толкова изпълнен с плод, т.е. плод е резултат. Резултат от моя християнски живот, резултат от моята проповед, резултат от моето благовестие, резултат от моето служение, резултат от моите молитви, резултат от моето посещение на богослужението. Това е плод. И той казва, изпълнени с тези плодове на правдата.
до толкова изпълнени, че излизат от вас. И хората в света ги виждат. Когато Христос говореше за последното време, че ще дойдат много такива, които ще говорят фалшиво, ще бъдат лъжеучители, помните ли какво каза Христос, как ще ги познаят? Много интересно. По плодовете им ще ги познаете. Нека Бог да ви благослови. Да растете в любовта, да се учите, да познавате, да изпитвате доброто и да имате плодове на правдата. Амин. И последен е презвитер Иван Вълков. Ще го представя така. Баща на 5 деца и дядо на колко внука станаха, не мога да ги броя вече. 16 внуци. Като най-малкият син все още му предстои годеж, така че и не само от него, но броя на внуците ще се увеличава. Защо го казвам? 93-та година, ако не се лъжа, се запознахме с него и като служение той наистина е благословен от Бога, но това, което докосна сърцето ми, той навсякъде казва, че благославя нашия народ да се ражда дечица. Да се ражда дечица и да бъдат благословени семейства в България. И това се случва. Случва се сред нашите млади семейства, които не е по 1 и по 2, а по 3, по 4, по 5 и нагоре. Заповядай. Щом говорим за Томовата неделя, мир вам! Мир вам! Това е много важно. И в нашите дни да го чуем, не само да го чуем с ушите си, но да го разберем, да го осъзнаем и не на последно място, което е резултат от това какво чухме, това е да го приемем този мир. Да приемем този мир. Нека Господ да ни благослови с това послание, което Той има към всеки един от присъстващи. Не само благославям да се ражда дечица, но се моля за това. И се радвам, че Бог даде отговор и на тази молитва. В свое време Илиой каза, изпълнен съм с речи. Аз съм един от тези, които държа дълго да говоря, не държа специално, но за съжаление така става, така се получава. Все още не съм усвоил и сигурно няма да се случи чист български местния литературен език и това ми създава много проблеми, когато споделям дори с истината. Все още руски думи излизат, но те за вас не са толкова чужди. Още повече вие сте по-близо там. До една другата граница. Не ви сватосвам, моля ви. И затова, това, което сега ще споделям, ще го правя за пореден път с големи усилия, защото дори съм доста уморен за тези дни. Голяма организация, работа, около 30 служители бяхме, само презвитери, диакони. И решихме заедно с семействата да организираме тази среща, така че да имаме общение, да имаме и работна среща. И ви благодарим на всички вас за вашето гостеприимство. И ни очакваме, че в Русинския регион ще видим една такава страхотна природа, райски кът. Господ ни благослови да опознаваме България в много места и най-после аз бях доста скептичен. Защото тук все пак основно полета и изведнъж се озовахме в Русинския лом и не можахме да повярваме лично аз. И не просто съм впечатлен, но не спира да благодаря на Бог за тази красота и за тази следа, която Той остави. И Той го остави за вас и малко и за нас.
и ние да се вземем. Може ли сега да ви помоля да се изправим на молитва, Бог да благослови Словото си? Ще ви потревожа малко. И Господ действително да ми помогне да се съсредоточа, да се концентрирам след всички такива не само впечатления, но доста голямо напрежение имах, да мога наистина да предам това, което Той е вложил в сърцето ми. Благодаря ти, Татко мой небесни, за това благословение, което изпитахме тук. Бяхме доста скептични, не че бяхме изпълнени съмнения, може ли тук да има нещо хубаво, не го казвам това, но след като Ти сам промени базата от Черно море да се насочим тук, Ти промисли за нас най-доброто. Като ни даде най-добрите хора, най-доброто посрещане, най-доброто гостеприимство, а сега и се намираме най-добрата църква с най-доброто название. Явно си е преживяла доста много вражди, неприятности. Най-после да се назоват дружба, в най-чистия смисъл на думата. И ето проявяват това дружелюбие към нас. Както в старозаветните времена го правяха Твоите пророци, Твоите мъже на вярата. Лично аз не съм достоен, Господи, да стоя тук, но като един Твой немъщен слуга споделя това, което Ти искаш да кажеш, защото щом Ти употреби дори едно магари, щом употреби дори езическият пророк Валаам, защо пък за пореден път да не ми употребиш? Надявам се не за последен, може би предпоследен. Благослови своят народ. Говори, Господи, към всеки един от нас, всеки, който е дошъл, може би с една на гласа, че всичко ще бъде както и преди. Боже, да не се случи това. Толкова би желал всеки да бъде докоснат лично от Тебе. Чрез Твоя свят дух, чрез Твоят съвършен мир, чрез Твоята любов и Твоята небесна съвършенна радост. И да си тръгне тук променени. На ниво дух, душа, а защо дори не е тяло. Помоля всичко в Твое име за Твоя вечна слава. Амин. Заповядайте. Днес след малко ще празнуваме и ще посрещаме един велик празник. Това е празник на църквата, така ни казваме, и раждането на Христовата църква. Доста ни е познато това място в Свещеното писание, когато учениците ти задава въпрос, какво после, след като ти се издигнеш на небето. И ето в книга Деяния на апостолите, 1 глава, от 4 стих ни четем: и като се събираше с тях за ръчи им да ни напускат Иерусалим, но да чакат обещаното от Отца, за което каза Той: чухте от мен. Защото Йоанн кръщавал с вода, а вие ще бъдете ги кръстени със Святия Дух. И то не след малко дни, не след много дни. И тъй, веднъж, като се събраха те и го попитаха, казвайки: Господи, сега ли ще възвърнеш на Израел царството? Те чакат с нетърпение нещо да се случи, някакво знамение допълнително. Не е достатъчно, че възкръсна. Има още нещо, което все още... И ние ще прочетем и за Филип, който ще донесе една чаша, няма се изгуби наградата на праведника. Оправдан съм не защото съм толкова праведен, но оправдан съм от Господа чрез Неговата кръв. И забележете тук, човека винаги нещо очаква, както и вие сега нещо очакват сигурно. Нещо се случи, някой очаква да се случи не толкова добро, защото може би се сплашени, ще дойдат такава, не казвам тълпа, но една хубава група, и ще ни нарушат дори реда, нещо няма да стане така, както сме свикнали. Спокойно. Ето ми, ние сме плът от плътта, кръв от кръвта, дух от духа. Дори въпреки сме бесарабски българи, но сме едно, дори по-българи от българите. Простете ми за този обар. Не се засягайте.
Давид сразу се изсмя. Ей, това е тая първа сигнална реакция. Ние се конкурираме и винаги с него. Малко да поразредим обстановката. И така, те очаква какво ще се случи, какво стане. И в крайна сметка ние чакаме царството. А ето и ти си възкръснал. Сега очакваме какво царство? Както чухме в първата проповед. Мишца Господна да се открие в едно голямо воинство. Това воинство, което се яви на Гиези. Вау! Сега ще обкружи Иерусалим, Юдея, пък и Рим. И най-после ще премахнем римската власт. И изведнъж чуват пак нещо невероятно, нещо, което ни се вписва в техните умове, в тяхната логика. А той им казва, не е за вас да знаете години или времена, които Отец е положил в собствената си власт, но ще приемете сила, когато дойде върху вас Святия Дух. И ще бъдете свидетели за мен, както в Иерусалим, тъй и в цяла Юдея и Самария, и България, и до края на земята. Амин. Така ли? Страхотно. Случи се преди повече от 2000 години и това събитие. А сега за нас, християните, казвам, ами кое е белека, че Святия Дух действително се спусна? Действително ли аз съм кръстен със Святия Дух или не? Колко въпроси, колко спорови, колко очаквания, колко надежди и колко неоправдани надежди, особено тогава, когато ти пробутат нещо, което не е истина. Христос казва, ще получите сила. Не се договаряме, не знаем кой какво ще проповядва. Но мисля, че Господ си подреди и ни употребява като свои съдеви. За каква сила тук става въпрос? Сила! Знаете ли, както и вие, съм срещал доста много християни, особено млади в вярата, така че да изповядат силата на Святия Божия Дух, кръщението си, стигало дори и до там, че като заповядат светофара от червен, зелен, веднага, в един миг и да мини кръстовището. Да, ама са катастрофирали. Да, ама са били глобени, както и ние. Сила! Тук като духнита и дори не е само човек, ми и пейката да се прикатвори. Сила на Святия Божия Дух. Силата на мишца Господня. Вау! И всички основно чакат силата на Царство Божие в това да се прояви. Прикатурят и събарят, имитират. И всичко това, което апостол Павел описва в послание към Коринтяните, 1 глава, в 13 глава от първите стихове, и той там преброява. Ако пророкувам, ако дори огън от небето спускам, какво ли не върша? Но има една сила, която нито е чуха, нито е разбраха и по днешния ден още не я разбират. Това е една сила, която е най-силен белег за кръщението в Святия Божия Дух. Сигурно ще кажете, интересно, има ли още някой белег, което ние не сме чули? Какво не сме видели, какво не сме чули? И говори на езици, и тълкуване на езици, и пророчества, и знамения. Огън от небето още не се спуска, но скоро ще го спусна, защото и това дяволно може да го направи. Обаче има една сила, която по някакъв начин тя отново засенчена. Дори тези, които се е преживяли. И продължава да бъде засенчена. Когато аз повярвах в млади мои години, аз дойдох от православна среда, също се начетах, се наслушах за силата по време на кръщение на Святия Божия Дух. И добре, че нямаше силно други деноминации, освен баптистка, православна дори тогава беше затворена църквата и го направя една зала, където играя различни такива спортни игри. И когато Господ ми роди свиш след дълга депресия, съмнение, което повече беше и от тома, което ми докара до неверие, до състояние така, че бях готов да извърша суицид. Един млад човек, който се върна от казарма, човек, който има всичко, човек, който нямаше нужда от нищо, той мислеше как да сложи край на живота си. Защото вътре беше празно. Депресия дълбока, която никому от вас не пожелавам.
А мнозина са на път. И ще кажа защо? После. Ако няма на време да се събудят и да се стреснат. И ето тогава, когато Господ докосна моето сърце, тогава, когато не някъде голямо евангелиционно служение, но Господ ми смири до такава степен, моят ум, интелект, тогава, когато иска да разбера Бога, да докаже, че Той го има, чрез четене на литература, включително дори четах атеистическа литература, така че от обратното да докажа. И да им кажа, ама ето вие не сте прави, значи Бог е прав, значи има Бог. Сега ще поема въздух за целен гръден къщ и ще бъда истински вярващ. Да, ама нищо пак не стана. И Господ ми смири. Една вечер тиха в една стая, където бях сам. Смири ме по един уникален начин. Не чрез много сериозна богословска литература. Една книжка четах. В страната на слънцето. Просто я четах така. Аз не разбрах какво стана с мен. Изведнъж едно сърце, което беше като камък. Един момент беше като крепост. Една душа, която беше затворена в иерихонските крепости, изведнъж почна да пробива нещо. И аз веднъж изпитах такава жажда за вяра, защото бях пълен неверие. Такава жажда, че вече не мога и казах, Господи, като те има, моля ти, примахни всичко това в моето сърце. Тая тъмнина, този мрак, това неверие, това съмнение. Не забелязах как свалих, паднах на колени и почнах да се моля. И виках с глас, виках със сълзи, разкъсвах сърцето си, душата си, всичко, което имах. Да направя всичко възможно така, че с хастара навън да излезе всичко. Не фиксирах време, но се фиксирах едно, промяната. А стана друг човек. Изправях се друг човек. И видях, че тук вместо камънен в сърце, вече е това сърце, за което говори Словото Божие. Мина време. Заобичах Словото, заобичах Бога, заобичах всичко това, което наистина Той ми даде. И тогава търся, интересно, кръстен ли съм аз със Святия Дух или не? И знаете ли, Бог сам ми водеше, този Святия Дух, който извърши тази работа, за да ми съкруши, да ми новороди, Той ми показа какъв белек аз да търся. И се оказа белека, уникален, вечен, непроменим, който ще бъде и във вечността. Това е любовта Божия. Това е Божията любов. Колко много съм чувал аз за кръщението в Святия Дух, за белезите, за какво ли не, както и вие, извинявайте, ще се повторя. Колко хора са преброявали дарбите и ги броят още, да се убедят, че наистина кръстили Святия Дух. И почти никой не задава въпрос. Притежаваме ли аз тази свръхестествена Божия любов? Тази, за което ние всички казваме, Бог е любов. Ако Бог е любов, тогава не само Бог е Отец е любов, но Бог Син е любов, нали така? Чува ли си някой да ви проповядва? Святия Дух е любов. Какъв ли ни го направиха? Святия Дух е сила. Свидетели Иегова въобще го направя като лопата. Святия Дух е езици, Святия Дух е пророчество, Святия Дух знамение, Святия Дух какво ли не, видение. И забравя, че Святия Дух е трето лице на Бога. Е любов. Кръщението в Святия Дух е кръщението в Неговата любов. В любовта на Отца, на Сина и на Святия Дух. Амин. Седя за пореден път в една тиха стая. И казах, Господи, искам да разбера, имам ли тази любов? Тази свръхестествена, свята, Твоя любов в сърцето си. Изведнъж усетях не вълна в тялото, не гореща вълна в жилите, както усещат някои други различни имитации. Но сърцето ми се изпълни
и препълни с Божия любов допълнително. Така както каза Павел, изпълвайте се с духа и изпълвайте се с Божията любов. Напълни и припълне. Състана на колене и от любов към Бога отново почнах се сълзи да му благодаря. Видях, че аз съм друг човек, коренно различен. С времето Бог не спираше да ми показва, че аз съм наистина друг човек. Човек, който е изпълнен с Неговата любов. Тогава си спомня мястото в Свещено писание, извинявайте, неправилно казах. Тогава тъкмо изучавах Евангелието Йоанна и посланието на Йоан. Тези послания и това Евангелие ми промени коренно. Изцяло и напълно и аз разбрах кой е Бог Отец, кой е Синът. Аз вече абсолютно нямах това желание, както Филип каза. Господи, помните ли в Евангелието Йоанна 14 глава? Яви ни Отца е достатъчно за нас. А какво му казва Исус? Филип, колко време аз бях с теб и ти не ме познаваш. Ето е мишцата Господня. На кого ще яви мишцата Господна? И каза, ти не ме познаваш. Не знаеш ли, че аз съм Отца и Отец в мен и аз съм в вас? И след това той продължава и казва, който ме обича, и аз ще го заобичам. Който ме обича, и Отец ще го заобича. И после какво каза? И ние заедно с Отца ще дойдем и какво ще направим? Обиталище в сърцето. Обиталище не с аля-улю, крякъде и какво ли не, но обиталище на любовта. Страхотно. Кръщение, това е потапене. Баптизо, ние сме баптисти. Потапени в любовта. И тук, брати и сестри, искам да задам въпрос. Независимо от това, кой каква опитност има, кой каква практика, ти потопен ли си в тази свръхестествена любов? В любовта на Отца. И Христос казва, който ме обича, той ще бъде заобичан. И ще бъде кръстен. И ние, обиталище, ние ще се вселим. Кои? Бог Отец е любов. Бог Син е любов. Бог Святия Дух е любов. Открита ли ни е тази мишца Господня, за която ние чухме? Открита ли ни е тази любов, за която ние чухме от вторият презвитер, проповедник, който говори, ние имаме всичко, ни е даровано. Кое е това всичко? Всичко отнад всичко, това е любовта Господна. Тази свръхестествена любов. По принцип, аз съм човек по природа много сприхав. Да. И време от време още се проявява, някой ми познава. Първа сигнала, реакция, особено пък, когато бях невярващ, ако някой ми се застане на пътя, малко съм спартувал, значи веднага разчиства пътя с, разбирате, с мишца, само че тази. Умеях, успявах. Изведнъж ми се яви една друга мишца. Божията. Това е Неговата любов. И тук ви задавам въпрос. Скъпи мои братя, тогава, когато ние заставаме преди сериозно изпитание и сестри, има си една такава дума в психологията – фрустрация. Тогава, когато имаме цели, планови, тогава, когато имаме мечти, тръгнали сме дори на бясна скорост, изведнъж бариерата, изведнъж, но бариерата още нищо. Някой ги обикаля, някой чупи. Но влизам аз в България 94-та година. 4 деца, жена ми е бременна, последна седмица, той се хвали, че 4 кг и половина. Ами ако кажа, че петото ми е 5 кг се роди, а тогава какво правим? Но ние се конкурираме. И то след операция, да не говоря тази цяла история, нямам време, но главното, което искам да говоря, главното събитие, което се случи, то поредно беше при целия моя живот, особено на мисионерското поле. Идваме ние, влизаме, надявам се, 3 дни пътувахме от Украина до българска граница. И очакваме сега да влезем.
Да, ама Доран Колак излиза, сигурно беше гагаузен, така си ги познавам по вредност, простете ми, ако има такива, защото ние живяхме рядом село с това. Фактически те също българи, само че по-люти от нас. Ние сме по-хитри, по-лукави, те по-люти. Казвам, като го има, като психолог говоря за така, някой да ни се обижда и да ни се засяга. Това ще покаже обичат или не обичат. Ако продължат да обичат Иван Вълков и след това определение, значи наистина във вас свръхестествена любов. Това е за вас фрустрация. И така, минахме всички записани, удари печата, митничара и по едно време трябва да ни веде компютъра. И там излиза в един малък още от тия години баптистски пастор. Аз стоя там на прозорчето и гледам какво става. Видях една реакция, побледня. Почна да си зъби. Погледна мене, погледна тук. Изведнъж, като излезе, с една люта омраза, взе паспорти. Не, преди да вземе, удари първо една печат за обратно. И казва, вън от тука баптистка секта. Аз нищо не мога да разбера. Бях настроен да влизам в майка България, да пригърна, да я целувам и т.н. Вън от тука. Почвам да обяснявам, господине, какво стана, какво случи? Вън да не те видя. Викам, кажете, обяснете. Жена ми, викам, бременна. Вижте какво. И той пък още като почна да псува на жена ми, в него време стана великото свръхестествено чудо. Ето тук се познах, че съм кръстен в Святия Божия Дух, че ми е открита великата мишца Господня, мишцата на любовта. Защото ако бях ония стария Иван, независимо от това, че той имаше, извинявайте, пистолет тук, когато той почна да унижава жена ми, тази, комуто не е достоен, дори да я умие краката и да пие водата. Жена, която ми роди 5 деца. Жена, която се намира последна седмица, която нищо ме направил, той да псува. Дори мравката готова да отмъсти, разбирате ли? До хапи. Аз ще да направя нещо повече. Аз седя спокоен. Нямаше дори първа сигнална реакция. Седя спокоен. Съвършен мир, съвършен покой. И не мога да разбера, Господи, какво става? Аз съм дошъл с челядата си, с шкафовете, които са огънати, разглобени и в чершафи всички огънати, така че да няма дръскатинки, всичко да е наред. Идвам да живея, въпреки че с вяра, гостна виза за 1 месец и 500 дойчмарки. Идвам да живея напостоянно. Това е въпрос за вярата. Отделна тема. Но най-важното, което аз тогава видях и разбрах. И поблагодари Бога. Благодаря ти, Господи, че ти ме кръсти със Святия Божия Дух, който е любов. Този, който единствено може да напълни и преизпълни моето сърце, моите чувства, моите емоции. Така че всичко негативно от старата греховна природа дори да не реагира и на миг и на секунда, за да се опитва дори да се оправдава, да доказва. Единствено, което направях, взех паспорти, направях обратен завой и тръгнах в Констанца, където там не украда, но това е отделна тема. Нито роптаях, нито роготувах. Нито хулех, нито плюех. Нито казах тази скапа на България, която аз чувам от вашите уста. И когато аз чуя именно тези думи, викам, засрамете се, млъкнете, не сте достойни за тази България. Ако е скапана, излизай. Аз вляза, а ти излизай. Малко емоционално, нали така? Но преживейте го, като аз съм го преживял и ще ме разберете тогава. И ще се събудите и ще отворите очи. Тогава още веднъж Святия Дух ми напомни защо е истинска Божия любов и кръщението в Святия Божия Дух, за което каза Христос вече в Евангелият Матея. Обичайте враговете си, молете се за тези, които ви гонят, благотворете на тези, които ви мразят. Единственият най-силният белег, кръстен си в Святия Божия Дух. Това е не тратата, матата, татата. Извинявайте, аз съм изследвал тези проблеми и съм един от тези, които съм проучивал, изследвал и съм помагал на хора, които са озовали в тази заблуда и все си мислят, че те са кръщавани. Обаче мразят, ненавиждат, отдумват, разделят, разсепят.
Това не е кръщение, Святия Божия Дух. Но да обичаш врага си. Това е основният белег, че си кръстен в името на Отца, на Сина и на Святия Дух. В името на любовта, в името на силната мишца Господня, която беше прободена и която беше увиснала на кръста. И каза им: прости им, Отче, те не знаят какво правят. Това е любовта, което трябва да се кръщаваш ти и аз. Това е най-силният белег. Останало, моля ви, отхвърлете. Защо? Ще ви кажа. Вчера казах, че за пръв път се оказа, че дявола и той може да се моли. И веднъж той се помоли на Исус. Знаете с каква молитва? Позволи ми да ги сея като пшеница. Знаете защо? Защото се страхува. Когато ние като църква сме събрани тук, тук е пълна църквата. Ние в православната църква вчера ходехме на баба, само баба пенна ни прие, което и звъни камбана, което почиства, поддържа. Вчера не прие, тази сутрин в 8 часа заби камбана, отидахме, отново изпяхме. И от цялото след камбаната никой освен нея. И ние баптисти, кръстени със Святия Божия Дух, с Божията любов, която тя усети и се просълзи. А днес ние сме събрани тук. И знаете защо Сатана моли да не сее? Защото много го е страх, когато ние сме събрани заедно. Което е и белека на кръщението на Святия Божия Дух. Защо? Защото ние обичаме Господа, обичаме един другого. И той казва: ако обичате един другого, по това ще познае света, че вие наистина сте мои ученици, кръстени в Святия Божия Дух. Останалото всичко той описва послание Коринтяните, 1 глава. За тъпана, за тръбата, за всичко останало. Каза, ако няма любов, всичко останало. И тук искам да ви кажа, знаете ли защо пише тук апостол Павел за всички тези белези в кавички, за големите дарби, големите, защото той знаеше, че дявола може да имитира всички тези проявления, всички тези дарби. И доста успешно. И тези, които нямат дарбата на разпознаване на духове, бързо се хващат и си мислят, че са приели и са кръщавани Святия Божия Дух. И тук искам да ви кажа, спрете да искате всичко останало. Време е да поискаме един белег, основен, този, който и вечността минава. Това е любовта. Защо ли? Защото във всичко дявола може да имитира Бога. Само в едно не може, в любовта. Не може, защото той мрази. Той е същността на злото. Той никога няма да изимитира любовта. Той никога няма да ти каже: обичай го. Той никога няма да казва: прости. Някой, много всички ние познаваме дявола, много добре го познаваме. Вкусили сме от неговите дарби и негови плодове. И тук имам въпрос. Някога чул ли си ти, когато си ядосан, когато си в фрустрация, когато си афектиран, чул ли си той да ти шепка: обичай го, обичай го? Не, аз го чувам друго. Така ли бе? Я сега тук, момче, аз да ти покажа си. Ето тук. Ти чул ли си някога гласа на демоните, на дявола да ти каже: обичай го? Дигнете ръце. Аз не. Той ме научи целият живот да мстя. Целият живот да мразя. Целият живот да въздавам. И то с такива хитрости, че дори този гранчар, ако не бях направил това на поста, ще да мина, ще да влеза, ще да проуча къде живее, кой е той, що е, ще да и да си настаня семейството и след това ще да му дойда на гости. Аз съм този. Чувате ли бе? Как ще да му дойда на гости? Нямаше му се размини. Защото ако бяха старият Иван, който господаруваше на дявола, дявола след целия живот ме учеше как да мстя. Успявах. Бях кръщаван от него в омразата, в хитрости, в злобата. Но днес на мен ми се яви крепката мишца Господна. Любовта. Амин. Малко повече прикалих.
Извинявайте. Но любовта е тази, която прилива. Сърцето, когато прилива, то преминава всички граници. Не червени линии, граници. Скъпи мои брати и сестри, според годините, според служението, имам право да ви кажа едно. Благославям ви от името на Отца и на Сина и на Святия Дух в кръщението в любовта на Бога. Отца, в любовта на Сина и любовта на Святия Божия Дух. Амин. Благодаря на Бога на братята за това служение. С брат Иван се познаваме отдавна и съм проследил неговото служение. И мога да ви кажа, че рядко се намира такъв Божий служител като него. Запуши си ушите за малко. Действително, ходихме в София с моята жена по работа и видяхме църквата, която е построил. Аз се бях чувал хубави неща, но като Савската царица, това, което видях, надмина всичко, не съм видял половината. И това не става въпрос само за сградата, всеки може да построи нещо, а за духовната църква, която е съградил, защото всички тия хора са, които са повярвали чрез него и семейството, и всичко това е една рожба на неговата вяра и посвещение. Така че приемете това слово, което ви каза, като слово от един човек, който говори истината. И аз мога да потвърдя като свидетел всичко това. Бог да благослови брат Иван, семейството му, другите братя, всяка една църква, която е представена тук от различни части на България. И благодарим безкрайно за днешното гостуване. Това беше наистина един забележителен ден в нашата летопис, тук, която водим. Да, заповядай. Понеже не искахме да изземваме времето на цялото богослужение, позволете ми служителите, които са част от тук, за малко само да ги видите, да се изправят с съпругите, с децата, които са тук. Да, може да се наложи да пътуват в тези места. Може от място. Изправете се, ако обичате. Това е брат Евелин, презвитер на църквата в Бургас. Брат Иван Спасов, църквата в Ямбол. Дякон Слави Фурника също от църквата в Бургас. Зад него Васил Манчев, дякона на църквата в Бургас. Николай Ужаков, старши, понеже тук е Николай Ужаков, младши. И двамата дякони, той от Камено, той в София. Някой дали пропускам тук? Това е част от служителите ни и наистина имаме едно прекрасно братство. Заедно служим на България, на вас, скъпи братя и сестри. Не е лесно. Не е лесно да бъдеш служител.
и се нуждаем от вашите молитви, нуждаем се от вашите благословения. Ние се молим за вас, за които носим отговорност за душите и сърцата ви. А вие се молете за нас, наистина, заедно да успеем за слава Божия, да се издигне нашия народ във вяра, да прегърне Евангелието, да прегърне Господ Исус Христос. Бяхме в това китно, прекрасно село Кушов. Очудиха се, никой от тях не е идвал, идват от различни краища на България. Очудиха се на това прекрасно творение, там на това място, но за съжаление умиращо село. Църквата, православната църква, възстановена, обновена, но една възрастна женица само, която бие камбана и празна. Няма деца, няма млади хора и това е почти навсякъде в България. Имаме голяма отговорност, но и привилегия да служим на нашия народ, да чуе Евангелието. Нека да го направим с всички сили, с живота си, с делата си, с вярата си и най-вече с силата на Святия Дух чрез Господ Исус Христос. Поздрави на където отидете, поздравете ги от Църква Дружба. Бог да бъде с всички вас. Става въпрос за името на църквата. Дружба, тук квартала се казва Дружба. И оттам Дружба 1, 2, 3. Трябва да помислим Дружба 1 ли да се казва. Тук има друг квартал, Чародейка. Имаш избор. Църква Чародейка ще да бъде много ексцентрично. Благодарим на братите. Къде продължим да хвалим Господа. Живе, смъртта той победи. Живе, Господ пак се яви. Живе, със слава обкръжен, ще води нас с живот блажен. Него ръце злодейски повиснаха на кръст, страдания и мъки там претърпя за нас. Борбата с врага ни оттам окръстана, но победи не му хвала. Живе, смъртта той победи. Живе, Господ пак се яви. Живе, със слава обкръжен, ще води нас живот блажен. Исусовото тяло поиска Йосиф сам и го погреба смело в гроб наблизо там. Но чудни ден настана и камъкът падна. Христос от гроба възкръсна. Живе, смъртта той победи. Живе, Господ пак се яви. Живе, за слава окръжен, ще води нас живот блажен. На гроба подранила Мария с жени и ангел там видяла, казал идете ви, на всички разкажете най-радостната вест. От гроба той възкръсна.
смъртта той победи. Живей, живей, Господ пак се яви. Живей, живей, за слава обкръжен, ще води нас живот блажен. Амин. Нашето богослужение е към края си. В сряда, в 6 часа е нашето седмично богослужение. Утре сутринта в 10 часа има събиране за обща молитва. И в неделя, нашето неделно богослужение, 10 часа, Бог да ни благослави, да ни води и да се виждаме винаги в Божия дом. Усещам, че започва уредяване така с земеделския бизнес. Някой хванал здравата, мутиките. Да, нека да се изправим и да завършим с... Боже, благодарим Ти за това време, което бяхме заедно и сега, когато си тръгваме, нека Твоя мир да остане с всички нас и да съпровожда всеки един в житейските ни пътища, в изпитанията, борбите, в трудностите, на които се натъкваме, в болестите, немощите, както и в всяка радост, всеки успех, нека с Теб да го споделяме, може и от Теб да търсим сила за всичко, което ни чака. Благослови пътя на нашите гости, които ще пътуват, закриляй ги, опази ги да стигнат живи и здрави. Благославя служението им, благослови църквата, в която служат. И нека Твоя мир да бъде с всеки един. И нека благодата на Господа Исуса Христа, любовта на Бога Отца и общението на Святия Дух да останат с всички нас. Амин. Амин. Той живее днес, камъкът е отвален. Той живее днес, гробът му свидетел е. Той живее днес, пее ангелският хор, слава на Спасителя. Той живее днес, камъкът е отвален. Той живее днес, гробът му свидетел е. Той живее днес, пее ангелският хор, слава на Спасителя.